стартираме директно от Перник, бейби. Пътуваме за втори кръг от националния шампионат по драг рейсинг в писта Кондофрей. Намираме се в моята японска стрела, синята Годзила и сам 200 SX. 200-250, може би повече кончета под капака. Се борим в клас 14 секунди плюс. Се готвят за припадане. Лакчето, Козан и всички останали мишки нямат никакъв шанс срещу моите умения, бейби. Тази година правилата в драга се промениха, с тези секунди класове става доста интересно. Общо взето всеки може да си запали нормалната си кола, да отиде на драг и има съвсем реални шансове да спечели. Що годе бърза конвенционална кола. Това прави спорта един от най-достъпните в света, при положение, че това е регламентиран по FIA шампионат. За това и ние се включваме в надпреварата и вие, моите зрители, ще имате поглед директно зад волана на тази невероятна състезателна машина. Последно повикване за участниците в индекс 13 и индекс 14 със своите автомобили. Заповядайте в предстартовата зона, отдясно преди арката. Той сме стартираме, броени мигове преди началото на преварата. Наредили са се мишките тук, готови са да припадат. Първи старт изглежда, че победих, сега продължаваме напред. Мисля, че отиваме на четвъртфинал. Победихме и полуфинал, отиваме директно за финал. Паднах от лакчето, това беше полуфинал по-скоро. Сега ще видим, може и да е подобрил времето, но по-скоро бърках скора и май не е много добро време. С малко мети. И сега може да отидем за трето-четвърто място. Победих в битката за трето и четвърто място, само да не съм подобрил времето, но мисля, че няма такава опасност. Искате ли това да се има и си преверим Христос Купа днес. Ето го и лакчето, дава газ на финала, да му пожелам и на него успех. Сега дисквалификации ви за двама. Бием ли? Бия ли или не се знае? Смисъл, аз бих, ама времето ми е 14 ли? Времето ми е 14 ли беше? Мисля, че да, не съм сигурен, човек, от тук не виждам. Честито първо място и двамата даваха 13. Аз ли? А, ти ли? Да, верно ли? даваха 13. Аз не дадох 13, не? Еми, дами и господа, май съм първи. Първи и втори са дисквалифицирани. Място на стълбичката. Купата с най-големи размер, шампанското и един подарък от A-Design, добавка за двигател.